Това е велотунел. Велоалея. Специално е прокопан тунел за нея. Сега тръгваме по нея. В момент, че карам с лявата ръка ми е малко. Тук се вижда езерото. Ето го тунела. Невероятно е направено, такива усилия са хвърлени. Маркирано е. Даже са отделени пешеходците от... Ето е Виолета, снима. Снима. Тук е направено да не падат камъни, защото тук има доста камъни. Един млад мъж, който минава с байк. Общо взето карат бегачи на този терен. Тук ще спреме малко. Минаваме с байкове. Ето го езерото. Така, сега ще сложим ръката тук. Невероятно. Просто невероятно. Да. Мени сърфове с гребла такива. Прав. Не знам как се казва това нещо. Прави гребът. Тук има място за отдих. Да. И там излизаме пак на магистралата. Така. Тук е някакво голфче. Странно за този район. Тук се карат много скъпи коли. И хубави. Правим колелото. Просто да е тежко. Тук сега ще снимаме водата е кристална. Просто цвят на невероятно. Та има някакво градче от среща. Веригите. Се вижда снега горе. Виолета се вижда. Тук тя снима. Харесва ли ти тук? О, супер! Това е моята втора родина. Тук съм се родила. Преродила? Преродила си се. Да. Къде? В България или тук? Тук. Много красиво. Общо взето стриктни хора. До крайност. Всичко оградено. Много красиво. Красиво оградено. Красиво оградено.